Здравейте, пичове! Добре дошли в поредния епизод на предаването Headshot, предаването в eSport България, в което си говорим, разбира се, за най-интересното от света на професионалния Counter-Strike в България и, разбира се, извън България. Аз съм Теодор Борисов, с мен, както винаги, е моя скъп колега и приятел Мартин Стоичков, но този път не сме само двамата, Марто. Този път сме с така един от емблематичните участници в българската сцена, именно Калян Попов. Здравей, Попе, как си? Здравейте, много добре съм, благодаря, че ме поканихте. След така толкова време, в което поради една и друга причина не можахме да направим така интервю с теб, дойде и този момент, в който ще си поговорим най-вече естествено за ситуацията около теб, отбора, който в момента представляваш, и ситуацията около българския Counter-Strike като цяло, тъй като ти си от хората, който познава или е играл с огромна част от българските професионални играчи, mm-hmm. Така че за нас ще бъде голямо удоволствие да чуем твоето мнение и твоята гледна точка за всичко най-интересно около родния CS. Добре, супер. Ами... Искам да започнем директно с какво се случва около теб, mm-hmm. тъй като сега имаше както за персонал за теб, така и за целия световен Counter-Strike една доста дълга пауза, която успяхте да си починете. Кажи, каква е ситуацията около теб и има ли някакви промени, тъй като знаем, че за последно ти беше част от състава на Endangered? Да. Няма никакви промени в нашия състав. Лично към мене, аз продължавам да работя и да преследвам моята цел да стигам най-високото ниво в CS-а. Mm-hmm. Mm-hmm. В крайна сметка, в последните няколко месеца имаше доста промени покрай този състав. Ти винаги ти е било като нещо характерно за теб да се ограждаш от млади момчета и да се опитваш да ги учиш. Как би коментирал в момента този процес на, може би това да вкараш младежите в твой отбор, защото в момента знаем, че само споменавам Awaken, Скримойчо и MK, нито един от тях не е на 20 години. Как се справяш до момента и как върви това да ги вкараш в професионалния CS, така да се каже? Еми, върви много добре. Те момчетата много слушат, надъхани се, имаме еднакви цели. Ние още когато се събрахме петимата и събрахме и си казахме каква е самата цел на отбора, защо сме се събрали. Продължаваме напред, след като я постигнем или нея. Първата ни цел беше да спечелим SA Intermediate, която играхме с тях. Обаче загубихме на финала, след което ние се събрахме в TeamSpeak, казахме си следващата цел каква е. И сме се разбрали от тук нататък за какво ще работим и на къде тръгваме. Преди да ни кажеш за какво ще работим и на къде тръгвате, ми се иска наистина да акцентираме върху това, което Тед каза, именно това, че поради една или друга причина ти се ограждаш най-често с много млади перспективни играчи, които имат за цел да върват по високите етажи, така да се каже, на Counter-Strike. Това нещо, което го целиш, или е просто случайност, тъй като наистина това е тенденция, която се вижда около твоите отбори? Просто е случайност. В България има много млади таланти. Аз като игъла просто наблюдавам играчите, когато трябва да се смени нещо, да се оправи, дали ни трябва нов играч, и се свързвам с тях и ги питам дали искат да джойнат нашия проект. Говорейки за млади момчета, и тук в твой отбор имаш наистина доста такива в лицето на Scream Awake, най-вече и MK. Кажи ни малко повече за какво да очакваме от тях, тъй като сред тези момчета наистина има доста сериозен потенциал и така имам съвърността да говоря с други хора в българска сцена, които не спират да следят развитието на тези играчи. Смяташ ли, че това трио, да го кажем така, може в един етап да стигне наистина много високите нива на българския Counter-Strike, пък и на световния, разбира се. Да, разбира се. И тримата от тях са много талантливи. MK като снайпер, изключително добър. Учи се, работи над себе си. Скримойчо, той е един от най-добрите имари, с които съм играл. Много слуша, работи си над играта. И е... Той е като цяло безпроблемен. Awaken, един друг човек, който се появи от никъде. Почна да впечатлява българи, да се представлява много добре. Просто да играе много важни роли в отбора и да се показва пред българската сцена. Но и да не забравяме Сикер като човек с опит. Той се е развил заедно с Awaken и много от тези неща и успеха на отбора ни. И цялото изграждане на играта се дължи и на Сикер.
Да, аз точно това ще я да спомена всъщност и в, в следващото ми питане, тъй като ние обърнахме внимание на, на младите играчи, но в крайна сметка ти и Сайки сте точно хората, които трябва да вкарате тази рутина и опит в отбора. И честно казано, очаквам от теб да ни кажеш, да се върнем сега към това, което ти беше трябва да ни казваш, което Марто те попита, какви са, какво да очакваме като цели от отбора на Endangered в момента, защото със сигурност ти и Сайки сте хората, които имате най-много яснота какво искате да постигнете и в какъв период от времето трябва да се постигне. Еми, за сега първата ни цел е от SEA Main да се класираме за SEA Advanced. От там да почнем да се класираме на затворени квалифайери, на повече турнири, да може да се покажем и да покажем на това, което сме работили. Понеже сте част от една не толкова популярна, да го кажем така, организация, може ли да ни разкажеш малко повече за нея и реално с какво те ги подкрепят и наистина ли са достатъчно, как да кажа, амбициозни, колкото да кажем сте вие като екип? Организацията ни първоначално е английска, те се свързаха с мене, когато на нас ни трябваше организация, която да ни подпомага, да представляваме, нали? Тя е наистина много... отзивчива, може би. Да, отзивчива. Всеки път ни помага, донася победа и загуба, хората ни гледат всеки един матч. Нали, живеят го с нас, постоянно си разговарят с нас. Mm-hmm. И постоянно стоят зад нас, подкрепят ни в каквото поискаме. Mm-hmm. Едно от... тук малко ще минем в... така, мим културата на българския CS, много пъти ми е правил впечатление, че точно ти се разбираш много добре с хората, които поддържат социалните медии на Endangered, защото винаги попадам на разни снимки, мимчета и забавни постове за теб, така че със сигурност това е един знак, че атмосферата, ако не е друга, в комуникацията между вас и организацията трябва да върви добре. Да, идеално е. И те са кринджави, колкото мен. Така да кажа. Аз не искам да го казвам. Самата организация с какъв потенциал разполага този отбор, тъй като ти не веднъж каза, че наистина момчета, които са оградени около теб и Сикер, са много млади, изпълни с поне на теория с голямо желание да се развиват в професионалния Counter-Strike. Самата организация наистина осъзнава ли какво може да спечели тя от точно тези, ако кажем така, нешлифовани диаманти? Да, разбира се, тя много пъти се е свързвала с мен да проучава ситуацията в България, като къде сме ние, като играчи, като сфера в България, къде се намираме. Дали с друго тя даже искаше да почне да твитва на български, но няма толкова голям фоллоуинг от българи, че да го прави. Mm-hmm. Добре, понеже си говорим за младите, пък ми се иска да се фокусираме малко и върху теб. Кажи ми, как се запали по самата игра? Как реши да тръгнеш по пъти на това да следваш мечтата си да бъдеш именно професионален геймър, в частност професионален Counter-Strike играч, тъй като наистина това става все по-популярно за младите хора, които разбират и видят какво представлява да си играч на такова ниво, тъй като вече гейминга не е просто да играеш и да се забавляваш, гейминга може да става въпрос за много пари. Аз лично започнах с друга игра, League of Legends, в нея исках да се развия професионално, но един приятел просто ми купи CSGO за рождения ден преди 6 години, скоро ще станат. И почнах да се запалвам по играта, защото в нея има много повече емоция, много повече функционалност, teamwork и просто ме грабна на момента. Това ли е най-трудното? Това, извиня, ще се прекъсвам те, поне сме започнахме така едни сравнения индиректно между Counter-Strike и, например, League of Legends, тъй като, когато знаем, ти пък и твоя брат справяте доста добре на тази игра, въпреки че ти сигурно нямаш толкова време да играеш в така толкова детайлно. Ми кажи, според теб, именно Counter-Strike ли е най-сложното и най-трудното e-sport заглавие? За мен лично, водил съм много пъти спорт с брат ми на тази тема, CSGO е на друго ниво. В CS всяка секунда има значение, всяка милисекунда. Има много повече информация, комуникация, отигравания, различни неща. Има ли друга игра, която виждаш, може би така с едно намигване ти го казвам, която да се опитва да се доближава именно до Counter-Strike, тъй като наистина хората от Valve не правят всичко възможно, за да задържат първото място? Еми, другата игра е Valorant. Именно. Но тя има огромната подкрепа на Riot. Valve не се грижа толкова много за CSGO особено.
Между другото, Марто, ние с теб имаме страшна телепатия, защото аз тъкмо щях да засегна темата за брата на Попето и за това каква може би е съпоставката между League of Legends и CS като е-спорт. Как би коментирал, говорейки за Valorant, виждаме всъщност една много хубава съпоставка. League of Legends и Dota винаги са били в конкуренция и винаги като че ли хората са казвали, че Dota е по-трудната, но League of Legends е по-лесната за възприемане от масовата публика. Виждаме ли една всъщност точно такава тенденция в съперничеството между Valorant и Counter-Strike, защото от това, което чуваме от твоите думи, горе-долу може би се препокрива това отношение? Еми да, но разликата е огромна, защото във Valorant, според мен, е много по-лесно. Mm-hmm. От самата игра е така направена, че може да се развиеш много по-бързо, отколкото в CS-а. Това се вижда и директно как играчи, които по една друга причина не са успяли да стигнат дори прилично ниво в Counter-Strike, в момента са доста сериозни имена в Valorant. Понеже сме задавали този въпрос и на Церия в нашето интервю, което направихме с него. Минавали сте през главата въобще мисли, в които в един етап от своето развитие и своята кариера би направил рязък завой посока Valorant? Не. Категорично. Когато за първ път получих код за Valorant в бетата, mm-hmm, и влязох, играх една седмица и си казах, това не е игра за мен. Mm-hmm. А какво мислиш, че това, което я прави, буквално не е игра за теб? Защото, както казахме, тя е много идентична до CS, но в същото време е доста различна. Кои са елементите от Valorant, които на теб ти липсват, може би, елементи от CS, които ти липсват във Valorant и съответно неща, които има във Valorant, които пък в CS изобщо нямаш нужда от тях? Еми, първото и най-важното си е за мен личен избор. CS много повече ме влече от Valorant. Другото, във Valorant, разбира се, Riot много добре се грижат за играта, но има магии, глупости, всякакви такива неща, които за мен не правят връзка. Други хора, които играят Valorant, може да мислят по различен начин, но CS си е по-добра. Как се казва, CS си е CS? Да. Добре, понеже все ме влече към въпросите за младите, тъй като това е една моя много така важна тема. Работи се с доста опитни играчи, които в момента са, да кажем така, на върха на бързия Counter-Strike. Съответно, както казахме не веднъж и два пъти, си работи с много млади. В момента имаш нужда да работиш с точно 3 такива момчета. Къде ги поставяш в класацията с хората, които си работил, тъй като това е една тема, която със сигурност много от както българските така анализатори и специалисти, така и не само ще са следят, тъй като не е може би изненада за теб, тези млади играчи, които имаш в твой отбор, са полезрението не само на така по-не толкова добрите български отбори. Да. Еми, би ги сложил в класацията на няколко крачки. Те са на няколко крачки от това да успеят. Да. Какво значи няколко крачки? Защото знаем, че понякога... Да, може да е много относително. Именно, да. И знаем, младите и то в България много от младите не обичат и не искат да слушат, тъй като си мислят, че всичко знаят и всичко могат. Това го знаеш дори по-добре от мен, когато да. Става въпрос за Counter-Strike. Кажи ми, какво представляват тези няколко крачки, за да може не персонално тези три момчета, ми персонално всеки един млад, който иска да се развие в тази игра, да тръгне по стъпките и да ги извърви точно тези крачки, които ти каза. Постоянство, работа най-вече, да си изградиш режим и да срежеш малко егото най-вече. Защото, както ти каза, малките понякога не слушат, искат да се карат, но просто... Всеки в отбора трябва да си отреже егото в отбора, да работиш към една цел и да не приемаш съотборници за конкуренция, а за хора, с които трябва да тръгнеш напред рамо до рамо. Mm-hmm. Тоест, това е всъщност нещо, което ние, Марто, с теб много пъти сме дискутирали, че може би се крие зад кулисите като нагласа на всеки един успял отбор. Просто това са думи, които сме чували от изключително много играчи на топ ниво, че най-важното нещо на края на матча не е кой с каква статистика, в крайна сметка победата да е в турбата. Да? Така е. Да. И виждаме, че тенденцията към днешна дата в, да кажем така,
наистина топ отборите, пък съответно и около това, което се случва в български такива, именно в скейт, по-конкретно, е да се дава шанс на младите и около един до двама доста опитни играчи в скейт. Тези опитните се чели може би на Шипс, който е много опитен, е на 20-21 години, но идеята е такава, че се дава голям шанс и много път, основно път на младите. Това ли трябва да бъде отправната точка и старта на един амбициозен проект, който реално няма възможността да привлече наистина топ играчи? За мен е много от младежите в България просто тяхното решение е да чакат да ги поканят някъде. Но всъщност отговор на този въпрос е, че всеки трябва да работи и с работата си да се покаже и тогава да му се даде шанс. Когато ти работиш, ти ще покажеш на добрите, когато влезеш сървъра и ги биеш с твоята работа, ти ще покажеш, че вече те могат да те приемат за свой опонент, но и за свое бъдеще като играч, който могат да вземат. Ето, това е много, много важно да се отбележи, тъй като имам възможността, знаеш, и тримата да си говорим с доста хора на сцената, които поради една друга причина си мислят, че някой е длъжен да бъде повикан, просто защото е въпросния някой. Напротив, за да бъдеш част от наистина добрите отбори, както в България, така и въобще в Европа и света, ти трябва да се покажеш на някого. Защото не е достатъчно само ние да знаем, че той е добър. А трябва да го виждаме това нещо. И когато седиш и чакаш да дойде някоя голяма гнезда да каже: о, ти си страхотен, нека те вземеме и да станеш най-добрият играч, това не се случва. Знаем, че това може би се случва основно единствено и само в приказките. Да. Това е много хубаво изказване на Попето, което трябва да бъде така послание към младите. По-добре направи крачка назад. Почни с нещо, с някой състав, който да изграждаш нещо. Но не чакай. Не чакай да падне тавана. Защото с чакане нищо не се случва. И аз се надявам, че така повече млади ще слушат това, което говорим, тъй като най-доброто поле за развитие, според мен, е лично именно практиката. Когато практикуваш с отбор, а не просто да чакаш да те повика някой наистина силен тим, тъй като това няма да случи, защото ти все още нямаш тези качества. Да. И не си ги показал. Това, честно казано, веднага се сещам и за едно, може би, допълнение към това нещо, защото ние, както ти каза, Марто, имаме шанс и тримата да си разговаряме с много голяма част от младите играчи в българската сцена, и като че ли има една такава тенденция хората да си мислят, че много голяма част от процеса на това да влезеш в добър отбор е късмет. Но дали не идва момента, в който всъщност има една много хубава като поговорка се едно, която гласи, че колкото по-силено работиш, толкова повече ти сам си вдигаш шанса да имаш късмет. Дали това не е приложимо и точно за това, за което си говорим? Разбира се. Аз също смятам, че е приложимо. Въпросът, че ситуацията, че това не е въпрос по-скоро към мен, ами идеята е да чуем мнението на Попов. Ми, разбира се, ти дори да си талант на играта, ти трябва да вложиш времето и работата, че да станеш добър съотборник. Защото ти може да си добър играч индивидуално на отбора от 5 човека. И ти ако не може да вършиш правилната роля в отбора, и за какво си им се ще намерят някой друг, който е готов да свърши тази работа. Ти каза думата талант, нещо изключително важно в нашия разговор, който коментираме до момента. Има ли наистина толкова много таланти в българската сцена, за колкото се говорят по принцип? Да, разбира се. За мен е България един от региона с най-много талантливи отбори. Просто липсват организации, които да подкрепят тези млади таланти. И на играчите им липсва това виждане да изградат отбор, да се трудят, да са постоянни, че да се покажат. Да поговорим точно за това, за отбора, който може би те до по-скоро ще обърне внимание. Ме ми се иска да ми кажеш на какво се дължи според теб именно това насищане на толкова много талантливи играчи в България. Откъде българина наистина притежава тези качества да бъде добър геймър? Защото реално знаем, че на процент население ние сме изключително впечатляващи не само в Counter-Strike. Тук става въпрос за Dota, League of Legends, FIFA. Изобщо всяко ново спорт за глави имаме... Дори за традиционни спортове понякога. Да, но ние говорим реално за гейминга. Да. Говорим за доста голямо количество качествени талантливи играчи. Каква е причината реално България да ражда наистина такъв талант в гейминга? Според мен успехът. Всеки млад българин, ако се занимава с гейминг, може да погледне в интернет или където и да е, да гледа по стримовете хората,
как успяват с тази игра, как се издържат, как печелят турнири. Това ги надъхва все повече и повече да се развиват. Mm-hmm. Тоест, да приемем, че просто българите като нация сме изключително мотивирани и гладни. И да. Просто искаме да... Кръвта ни е да сме добри. Това е едно много смело изказване. В кръвта ни е да сме добри. Това трябва да го колотнем. Марто, както ти каза, искаме се да преминем към една много хубава тема. Тъй като Попе, ти си един от хората, които, ако не се лъжа, през целия си период на играч като в Counter-Strike си бил in-game leader. Искам да те питам, каква е формулата, това отново ще се преплете с темата за младите играчи, за моментното състояние на българската сцена. Каква е формулата към това да бъде структуриран един отбор с потенциал, който може да работи? И как ти си успявал да го направиш това нещо през годините? И искам да добавя едно нещо, което, нали, може да си прецениш да не отговаряш на това, но кой е всъщност проекта, в който ти някога си участвал, който мислиш, че има най-голям потенциал? Много ми е интересно да го чуя това. Първо, най-важното нещо, което трябва за отбора, е лидер на отбора. Където всички в отбора се съгласяват, този човек ще ни води, него ще го следваме. Второто нещо, капитан. Капитанът трябва да определя какво се случва в отбора. Той да има най-здравата психика и да може да оправя проблемите на отбора, когато има между играчите, които много често се случват. Другото е играчите, както казвам пак, да работят и да са постоянни. А на последният ти въпрос, може ли само да го повториш, че го забравих? Кой е проектът, в който си участвал някога, който за теб е бил най-обещаващ? Може и да е сегашният ти. Значи най-обещаващия проект беше, когато играех с Виктор, Viltrux, Shaiky X-Paint. Това беше наистина отборът, когато човек от такава класа като Виктор дойде и постоянно ни показваше неща, надъхваше ни и просто беше много хубаво да се играе с него. Може би сега ще... Да разбрах отговора на моя въпрос, който ще задам, все пак искам да го направя. Кой е най-добрият играч, с когото си играл някога, говорим за български сказател? Шипс. Уф, без проблем. Най-добрият играч. Понеже сме го чували от много хора, между другото. Какво прави Шипс толкова впечатляващ и толкова наистина по-добър от останалите? Самия той просто сам може да ти промени рунда. Мхм. Той печели как рунда. Как се постига това нещо? Изобщо може ли някой човек да се опита да го копира и съответно да го направи успешно? Да се анализира това. Питал съм го много пъти, все още не съм намерил отговора. Човека просто си е талант и е направен да печели сам. Mm-hmm. Mm. Понеже думата талант, много хора все още, в които не следят детайлно гейминга, не вярват, че думата талант е релевантна и съществува за гейминга. Но наистина, как точно таланта променя един играч? Колко е важен наистина таланта и реално има ли талант в електронните спорта, как например има талант в футбола, например, или в баскетбола? Да, разбира се, главният пример за това е Oxygen. Аз го познавам от много време и още първия път, когато почнахме да играем с него, бяхме направили отбор ТДР, първия си лан бях с него, той показваше огромен талант. Но просто след това той вкара и работата и при това заслужи да го извикат в скейт, където той си е доказал, че е добър играч, печелят много турнири и те са на едно от най-високите нива в България и в света. Mm-hmm. Тук пък идва, след като стигнахме до извода, че талант има, явно според те в електронните спортове и в гейминга, идва пък конкуренцията талант срещу усилена работа. Кое според теб може да те докара по-високо? Постоянство и труд или само това, което си имаш, да кажем, по рождение? Постоянство и труд, но ако имаш и двете и ставаш като Зайло. Аз реших, че кажеш Симпл. Аз очаквам да кажеш Сипс. Тук ми се иска сега, понеже каза не е за Симпл, а това абсолютно много ме разочарова. Искам да разбера, въпреки че май разбрах отговора, но кой е най-добрият играч на планетата? Спрямо Зайло и Симпл. Няма спор с това. А изобщо, кой е най-добрият? Не е задължително наистина да бъде Зайло или Симпл. Може да чуем и трето име, което може би не сме очаквали. И ще ни обясни защо ще го кажеш, разбира се.
За мен лично няма. Simple, от това, което съм наблюдавал, стримове съм гледал, демота на неговия отбор, на него лично, просто няма по-добър от него. Той е геймченджера във всеки отбор. Прави? Защото знаеш, много добре сме си говорили не веднъж, два пъти, Simple и в предаването съм го казвал хиляди пъти. Аз съм фен на Нави, знаеш, Simple е за мен най-добри играч на планетата и то с разлика над останалите. Какво прави той и въобще как успява наистина един такъв човек да прави такива невъзможни неща? В смисъл, това реално позволено ли е да се случва изобщо? Щом го прави е позволено. Това му носи титли, носи му победи, всичко му носи. Ама май, човека... май не е морално. Да. Мислиш ли други хора, които да върват по неговите стъпки и мислиш ли, че в близко бъдеще ще виждаме хора, играчи, подобни или на неговото ниво? Защото да е над неговото ниво, бе, изглежда малко много трудно. Хора, които върват към неговите стъпки, първият играч е Харн. Това е изключително добър играч и при него още първите моменти на запознаването ни видях просто изключителен играч. Той променяше самата игра сам и той наистина играе плейстайла му е като Simple. И за това него е той може да стигне много високо ниво. Много хубава тема, тъй като знаем, втората ни част от разговора ще бъде именно какво се случва в българския Counter-Strike като цяло, общо, пък Харна е една неизменна част от нея. Кажи ни, как се запозна с неговата игра, защото вече смятам, че адекватен момент да преминем именно към тази тема. Изобщо, виждаш ли нужния прогрес в неговото представяне, тъй като думите ти за това, че Харна е човек, който може да тръгне подобни стъпки на Simple, са наистина много силни? Еми, това, което съм наблюдавал от него като играч е просто огромно развитие. И просто той наистина, както Simple е геймченджер на Tier 1, но той е геймченджер на неговото ниво. Той е в FPL и в FPL доказва, че може да тръгне по стъпките на най-добрите и да ги стигне и да ги бие. И за мен, между другото, аз даже в първи момент си изненадах. Искаме се, дори малко по-детайлно, може би като анализ, да ни обясниш, освен той е геймченджер, да ни обясниш точно какво кара Харн по този начин да изпъкне за теб и явно в българската сцена и в световната, защото идва един момент, който не знам дали нашите зрители също го осъзнават, аз сега дал сметка. Можеш ли да кажеш всяко име? Нико, Зайло, Широ, който си избереш? Ти каза Харн обаче, каза българин. И не каза Пойзан и Лицецо също, което е много важно. Така че искам да ни дадеш малко по детайлно, може би, анализ на това защо вярваш, защо това е, както Марто каза, изключително сериозно и смело изказване, да твърдим, че че българин може да върви по стъпките на Simple и да е този геймченджер, който е Simple. Еми, първото, което е, той за много малък период от време се разви изключително много. Просто откакто влезе в Fate, след това играл на много други места, в момента е в Fiend. Има хора с опит зад него, като Бъбъл и Виктор. Това са хора, които наистина могат да те научат как да победиш най-добрите в играта. И те са го правили. И той, заедно с тях, скоро ще докажат, че българите може да стигнат топ 15 в света. Ти каза, българите могат да стигнат топ 15. Тук ще направим едно сравнование, тъй като индиректно, колкото това е много добре за сцената, трябва да кажем. Именно Финт, Фиент и съответно Скейт с отборите, които се състезават кой в какъв етап да бъде по-напред за световната ранглиста и съответно кой кого да победи в определени турнири и ситуации. Според теб, кой от двата отбора има наистина по-голям шанс да стигне възможно най-далече и съответно обаче да се задържи на тази позиция? За мен лично Фиент. Пак, както казвам, опита си играе ролята. Виктор и Бъбъл имат от тях да учат хора като Red Star и Харн. И отделно това са изключително и имаш добри играчи. Вместо мелачката. Да, Dreamer, който прави каквото си поиска последните месеци в сервера. За Dreamer знаем, че той си е просто изключително добър играч. Той го доказва хиляда пъти. Наистина се радвам, че можем да си говорим за толкова много имена и всеки един от тях да казваме, че е много или изключително добър. Това са наистина така положителни знаци за българската сцена. Кажи ни, как оценяваш към днешна дата ситуацията в българската сцена и наистина
има ли накъде още да се развива или смяташ, че след този пик, който се случи тук, казваме, до средата на юли, ще може да последва един спад в отборното, да кажем, представане на българските състезатели? Разбира се, след плеер брейка нивото ще падне на играчи, защото те си почивали, искат ментал ресет. Обаче това не е края, това е само началото. Българите, според мен, ще стигнем топ ниво в света до 1-2 години. Тоест, наистина вярваш, че България би могла да бъде една от най-силните Counter-Strike нации в света? Да. Добре, ами иска ми се сега, след като обърнахме внимание на българските отбори, да те попитаме и за мнението ти на върху едни две момчета, които като че ли, благодарение на многото успехи на Skate и Fiend в последните месеци, говорим все по-малко за тях, тъй като и те не се намират в може би най-добрите моменти на кариерите си, но в крайна сметка, Серия и Poison все още са в тиер 1 организации. Все още те са буквално, въпреки че отборите им не са на върха, те самите са в ситуация, в която могат да бъдат след, много лесно след един силен турнир да се завърнат на върха. Какво е мнението ти за сегашните ситуации там? Казвам директно, извинявай, ще прекъсвам. Все още това са ни диамантите във българския CS. Да, буквално. Това са хората, които отъждествяваме българския Counter-Strike към днешна дата. Така че не бива това да се подценява и извинявай, че се прекъсвам, тъй като исках да го подчертая да бяло точно нещо. Та, Попе, какви са твоите виждания върху техните кариери в момента и като цяло върху това какво предстои за тях и дали всъщност те двамата може би са стигнали най-добрия момент в своята кариера вече, дали са го минали или той те първо предстои? Поред мен те първо предстои. И двете момчета са изключително млади. Работили са много, за да стигнат до това ниво, за да се покажат, за да ги извикат в тези организации като играчи, като снайпери. И това само показва, че един българин може да стигне това ниво, да се задържи там и да печели турнири. Това е хубаво, че те са наистина примерите, които показват, че няма невъзможни неща. И реално, ако тренираш, подготвяш и имаш качествата, в един момент ще получиш възможност да бъдеш сред най-добрите на света. Но ми се иска все пак да си кажем нещата както са си. Нито Poison, нито Серия в момента се намират в перфектна форма. Ситуацията е много по-сериозно от чисто индивидуално представяне, тъй като лично аз смятам, че и двамата не се намират в толкова лоша форма индивидуална. Просто ситуацията в отборите, в които играят те, е доста разколебана. Има проблеми, които карат тези снайпери да не блестат толкова много. Но все пак, Попе, кажи ни, виждаш ли нужда в някакви промени в тези отбори? Изключвам естествено при положение, че тези дъмчета си останат част от тези организации. Ими първата промяна в EG, извинявам се, в EG те вече направиха смяна, Станислав. Отиде на пейката за малко и влиза Дапс от коуч позицията. Това не е ли? То е временна смяна, доколкото знаем също. Да, ние знаем, временна че... смяна, но да. Не знаем какво случва зад колисите. Така е, така. В комплексите обаче те наскоро направиха смени, взимат играчи и все още трябва да се нагласят един към друг, за да разберат примерно къде са най-силни, къде са им слабите страни и да могат да печелят като вземат тези фактори. Понеже... Да, продължи, няма проблем. Иска ми се, говорейки за Цецо и Poison, да преплетем малко с предишната тема, която имахме за Skate Fiend. Вярваш ли, че тъй като ти каза да се съсредоточим за момента върху Fiend, тъй като ти каза, че за теб те са отбора, който може да остане на по-високо ниво за по-голям период от време. Вярваш ли, че може да видим момент, в който Fiend да стигне това ниво? Вярваш ли, че те могат не само да станат топ 15 отбор, а да станат наистина тиер 1 и да се състезават с отборите на Цецо и на Poison на най-големите турнири? Да, разбира се. Просто им трябва още време. Като отбори да се развият заедно. Астралис преди да почнат да печелят каквито и да е турнири, самия им кор беше заедно много време. И те след това се задържаха да спечелят 4 мейджера. Така е, от Team Fiend заявиха категорично, което между другото им прави чест още началото на, или да кажем посредата на така на лятната почивка, че промени в отбора няма да има. Всички спекулации трябва да прекъсват в този момент и състава остава в този, в който
сме го гледали през първата част от сезона, което наистина е много положително. И смятам, че тази тема няма какво да разискваме, тъй като вече се знае какво случва там. Но пък ситуацията около Скейт и съответно около Фейт е такава, че такава информация реално нямаме. Няма информация за промени, но съответно няма информация, че това ще бъдат съставите, които гледахме през първата част от сезона. Да. Иска ли се да чуем твоето мнение за... Смяташ ли, че ще има промени в тези отбори, защото ти си, отново казвам, един от хората, които постоянно е в компанията на много от тези играчи и съответно си в кухнята на тези отбори. Най-важното, което трябва да подчертаем, е тяхното представяне в началото, нали, плеер брейка свърши. И сега как всеки играч се заеме с отбора си, какво ще прави, дали отбора ще е доволен от него, това, което прави, дали пак продължава да се развиват нагоре след спада в нивото, което получават от плеер брейка. И според мен ще има смени, но не мога да кажа къде. А, окей, приемаме, че дори да знаеш, ти не си позицията, която... Конфиденциалност трябва да има. Е окей да дори да разкриваш някакви детайли, но все пак... добре ли би било наистина това за някой? Добре, няма даже да конкретизираме имена на отбори. Добре ли би било за някой от топ отборите да се правят към днешна дата промени, тъй като виждаме, че с изключение на Фейт, другите два отбора върват в доста положителна посока? Еми, това зависи от играчите в отбора да го определят. Те трябва да се разберат в отбора какво имат нужда, дали този играч е за смяна, дали ако добавим този играч ще ни се качи нивото, дали ще може да изградим играта си както беше преди, че да стигнем това, но и на по-нагоре да се изкачат. Това си зависи от играчите и от коуча, разбира се. Mm-hmm. Добре, аз имам един хипотетичен въпрос за теб. Ако ти в момента беше ин-гейм лидер в отбор като Финт или Скейт, би ли направил промяна? Не. Отборът върви добре и трябва да се държи заедно. Защото колкото повече време се задържаш, толкова повече игра издържаш, толкова повече се опознаш с отборниците си и толкова по-добре ти върви изцяло самата игра в сервера. Ето ти момента да ни обясниш като една роля на ингейм лидер, капитан на отбора, човек, който много често трябва да взима финалните и най-тежките решения. Кога един капитан разбира, че е дошло време за промяна, когато не става въпрос за някакви скандали в отбора? Да приеме, че на теория всичко върви извън сървъра, окей, но просто нещо в състава не се получава. Кога наистина един човек като тебе, позицията, която вземеш ти, вижда и осъзнава, че е време да се вземе крайно решение, да се извади някой от състава? Тъй като това наистина, знаеме, е доста болезно, както може би за капитана да го направи, така и за много често и за цялата организация. Еми, първо, той има много случаи. Примерно, първия случай, ако самия играч не работи, не създава правилната атмосфера или я разваля, това е вече крайно решение. Или даваш му период от време, който трябва да го оправи и го премахваш. Другия случай е, където наистина всички работите, имате една цел, играете, но не се получава. И тогава просто трябва да се влезе в TeamSpeak, всички играчи, коуч, менеджери, да се говори между всички защо не се получава. Ако и тогава не може да се разбере, трябва някой за външно влияние, да извикаш някой да ти помогне към отбора, който има повече опит, повече виждане. Как се излиза от такива негативни моменти, тъй като при всички положения, да кажем, ти каза, ако има дразги скандали, може би това е доста по-лесно да се изглади. С един хубав разговор, с коментар между, да кажем, всички страни, изглежда доста по-лесно да се реши този проблем. Но как се излиза от момента, в който просто знаеш, че един играч има качества, има потенциал, по принцип се представя добре, но наистина се намира в една сериозна дупка, от която поради една и друга причина не може да излезе в период от време и съответно точно това индивидуално представяне дърпа целият отбор надолу. Как се излиза от такава ситуация, тъй като наистина това изглежда най-неприятният момент и най-приятното развитие за един отбор? За мен отборът е едно семейство и ти като видиш някой играч, който има това, което му трябва да успее, но нещо става, ти трябва да отидеш и да му подадеш ръка, да си до него, когато е в този проблем и да му можеш да го оправи. Да се стремите двамата да оправите проблема, отколкото ти да му кажеш ти си проблема. И аз имам един въпрос, който пак е насочен, може би в частност с задълженията и по-скоро отговорността, която носи един капитан.
как се справяш, защото както знаем, ти си бил част от много отбори, които са се случвали много промени. Какво става, когато се случи някаква смяна и в крайна сметка виновен излезе ингейм лидера? Защото не веднъж сме виждали, не говоря даже само в частност за български проекти и в интернационалната сцена. Много често точно капитана е човека, който ако една смяна се окаже проблемна или ако човек, който е заменен, бъде недоволен, да бъде обвинен. Винаги капитана е човека или треньора понякога, който бива обвинен и който бива държан отговорен. Какво трябва да се случи, за да може да си сигурен, че не се получава по този начин накрая, защото в крайна сметка не може един човек, предполагам аз, ти ще ни кажеш дали е така, да бъде отговорен за решението на цял отбор? Еми, има различни типове отбори. Примерно в някои отбори капитанът ти е шеф, той решава всичко, какво се случва. Идва, казва ти, това ние правим и това правим. В другия тип отбори капитанът идва, събира всички играчи, казва това не е проблема, трябва да го решим заедно, тук трябва да се гласува, всички гласуват и се взима решение. И когато трябва да бъде обвинен капитана, той е човека, който е взел решението сам. Но ако всички сте взели това решение, вие сте си виновни и трябва да се справите с него. Коя е по-добрата методика лично според теб? Втората. Mm-hmm. Тоест ти искаш един вид да се даде глас на абсолютно всеки един човек в отбора и както ни каза, този отбор да бъде буквално структуриран като едно хубаво голямо семейство, в което всеки има своя глас и своето мнение и те биват чути. Да. Еми, Марто, освен да се надяваме, че всички, които гледат в момента епизода и имат някакви амбиции да станат играчи в бъдеще, попиват това, което чуват в момента, няма какво друго да кажа. Аз лично съм изключително радостен, че го казваш това нещо, защото според мен също това е правилната методика. И наистина си мисля, че ако това беше начин на работа в много млади отбори, нещата ще се получат доста добре. Мен си иска, така като за финал на нашия разговор, да ни кажеш какво си пожелаваш персонално като индивидуалност и съответно какво ще пожелаеш на твой отбор и твоите съотборници, тъй като, както каза, вие сте едно семейство. И за да си щастлив ти, трябва да бъдат до голяма степен щастливи и твоите съотборници. Пожелавам си разбирателство и работа. Това е най-важното. Ако се разбира отбора и работим заедно към една цел, тази цел ще се постигне. Както в моя отбор, аз казвам за пореден път, отборът е много хубав, разбираме се, имаме голям потенциал да се развием, но просто ни трябва време. Каза време. Кога ще дойде това време да видиме Endangered, заедно начало с теб, разбира се, в постоянно присъстващи, да кажем, хълативи мачове и съответно да започнем с едно топ 50, например. Еми, според мен, следващите 6 месеца, ако се задържим този същия състав и всичко преминава безпроблемно както трябва, как пак казвам, просто ни трябва и време и най-вече за тези 6 месеца придобием опита, нужен за да стигаме до това ниво. За мен е честно казано, Тедо му стана единствено и само да пожелая на нашия гост, разбира се, Попе, много успехи, да продължаваш да правиш това, което обичаш и съответно да не се страхуваш, да не се срамуваш и да не спираш да даваш знанията, които имаш за играта на младите, защото хора като теб, които поради една или друга причина са имали възможността да научат много неща за играта, според мен са длъжни да помагат на младите, защото хора като теб и не само са именно с началото за всеки млад и талантлив играч, който мечтае и иска да развива индивидуално себе си и най-вече България като Counter-Strike сцена. Благодаря и на вас, че ме поканихте тук. Абсолютно. Да си дам моето лично мнение на ситуацията в България, да разкажа малко за себе си. За нас, честно казано, поне за мен няма нещо по-достойно за уважение от някой, Марто съм сигурен, че може да съгласи, някой, който вярва в целите си, работи и не се отказва и продължава да бута, докато му се получи. Особено, и най-важно, когато да помага на младите. Това да, за мен е особено като вкараме благородната част от това, да не мислиш само за себе си, но да мислиш за хората около теб. И мисля, че всички тримата можем да съгласим, че ако това е начинът на мислене на
повече от половината, да кажем, даже да не казвам на всички, на над 50% от хората в българския гейминг, той ще процъфтява и ще върви само нагоре. Искам, Попе, и аз, разбира се, да ти благодаря за последен път, че ни беше на гости. За мен беше много приятно, за Марто също със сигурност беше много приятно. Надявам се и на нашите зрители да им е било. Едно последно послание от теб към нашите зрители, с което ще приключим. Да работят и да се развиват. И да гледат и да подкрепят българските отбори в Counter-Strike. И да се сабскрайбнат към канала ви. Ето това е. Съд към банката, за да им излизат видеята. Ами, пичове, това ще бъде всичко от този епизод на предаването Headshot. Благодарим ви изключително много, че бяхте с нас за поредна седмица. Аз бях Теодор Борисов. С мен, разбира се, бяха Мартин Стоичков и Калоян Попов. Благодарим отново на Попито, че ни беше на гости. И с вас ще се видим следващата седмица за следващия епизод на Headshot. Чао.